al bizim misafirimizi Türkiye'den. Sen'le ona selamlıyoruz. Gülşen'e, abimle Gülşen'e. Arabada 5 evde 15. Hadi Emrah. Arabada 5 boyka. Thank you.
тази вечер, както знаете, таткото Станко прави тържество на внука си Джанер, на Бохоча сина и на Зюмбир. За вашето добро настроение ще се погрижи оркестър Империал с Алимовата също, е тук като екстра. И за да бъде както трябва, нали, да не се стигне до някакви проблеми, нека първо сега да минат с поръчките хората, които искат да поръчат музика. От място, както искат и тук, може ли на дансинга, няма проблем. Асенчо, това е. Бъди жив и здрав, Хари. Който иска поръчка, може да се подаде...